Отборът на Добрич е много млад и е нормално при първи домакински матч да са много пренавити и да допускат грешки, които по принцип не би трябвало да допускат. И играха така притеснено, докато отбора на Разлог играха опитни състезатели, които се възползваха от това нещо и постигнаха победа. А вие сте треньор на Тетевен, на който също играе в Суперлигата. Какви са ви очакванията като край на този шампионат? Ами, по принцип за нашия отбор така да влезем в плейофите. Изграждаме и ние така млади момчета, нови момчета, които те първа така ще набират скорост и се надяваме да се преборим за това, което сме си поставили. А като баща, как се разделихте с сина си? Не е лесно, той е млад. Еми не, но все пак той трябва да израства, да върви в отбор млад, който е с перспективи и да се развива нататък. Бяхме малко пренавити, прихави бих казал, имаше доста напрежение. Допуснахте и доста грешки елементарни? Да, допуснахме доста елементарни грешки. Ако бяхме изчистили грешките, индивидуалните, личните, може би отбора щеше да седи по съвсем различен начин на терена. А попречи ли ви това, че Мил Живков не беше на пейката? Със сигурност неговата липса има принос за загубата, но това не беше основната причина. Много сте млади, тая година такива загуби ще има. Вие трябва да ги приемате по нормален начин. Млади сме, но в никакъв случай това не ни оправдава. Някои сме на възраст 20-21 години. Има хора, които са ставали олимпийски шампиони на тази възраст, така че по никакъв повод не ни оправдава това нещо. Навлизаш във форма, доставяш радост за окото, за жалост, обаче не можете още да покажете това, на което сте способни в Пазарджик. Играхте по-добре, отколкото днес. Причината? Безспорно, не знам причината. Може би притеснение. Домакини сме за първи път. Според мен е това. Повлия и липсата на треньора на пейката. Според мен това са двете причини, не знам. Тази година в обща линия не се очакват победи на всяка цена и във всеки матч. Това ще бъдат нормални ситуации. Трябва да ги приемате по-нормално. Може би е така, да. Мен ми тежи, защото очаквах да пием. Първо искам да поздравя нашия щаб, който направи всичко възможно да този матч да се изиграе на едно равностойно и добро ниво. Но индивидуалните грешки, въпрос на умения, въпрос на притеснения, въпрос на първи матч пред наша публика, бяха основни. Та причина за този матч. Така че трябва да акцентираме върху тях и тези млади хора, ако искат да стават големи състезатели, трябва да се съсредоточат точно върху това. Да могат да играят под напрежение, да могат да играят тогава, когато има изисквания към тях. Така виждам аз този матч. Продължаваме се готвим, защото ни предстои тежка седмица, много тежък матч в Кърджали. След това отиваме в Холандия. Продължаваме да се готвим. Мартин Мечкаров каза, в никакъв случай това, че сме млади, не ни оправдава. Посрещането остана длъжник на отбора. Всички посрещачи. Ако трябва да отличим някой, Жулиен, навярно. Израстване на това момче. Израстване, но той вече е от хората, които трябва да дава резултат от самото начало на матча, така че това, че започна да играе в третия гейм, не говори най-доброто. Сигурен съм, че той ще се поправи и следващите матчове ще играе добре. Не бяха разпределителите като че ли много високо ниво в тази среща или може би греша? Според мен и двамата разпределители не можаха да дадат максимума заради това, което направихме като посреща. Но в края на краища ние сме колективен спорт, всеки един елемент дава своето значение. Така че няма да персонализираме вина. Като отбор трябва да се готвим за следващия матч и малките неточности трябва да ги поправим, трябва да ги работим върху тях и със сигурност такива мачове ще има доста, но в тия мачове се израства.